Уважаеми приятели, добър вечер, поредно предаване на Българска асоциация по мини футбол. Само че този път няма да говорим за мини футбол. Преди малко, специално от Олд Трафорд, един специален чартер долетя председателя на фен клуба на Манчестър Юнайтед в България и най-малкият фен на Юнайтед в нашата страна. Както знаете, така абсолютно винаги говорим за мини футбол, за футболните деца на България. Този път малко ще разчупим сценария и ще ви запознаем с фен клуба на Манчестър Юнайтед в България. Няма да коментирам Манчестър Юнайтед, кой е този отбор, всички знаете, един от най-големите в Европа и в света. Казвам добър вечер на председателя на фен клуба на Юнайтед в България. Може да се представите. Добър вечер на всички. Казвам се Емил Родонов. Повече ме познават като диджей му и съм председател на фен клуба на Манчестър Юнайтед в България. Аз също съм диджей. Който също е официален фен клуб на английския град. Тази година даже ще празнуваме 4 години, откакто официално сме признати, за което сме много щастливи за това нещо, тъй като ползвам изключително много права на Манчестър Юнайтед, за да посещаваме матчове, да се срещаме с футболисти. И съм още, че много хора в България приемат тази идея, както на фен клуба в България, така да бъдат официални членове, за да могат да се докоснат от тази магия до тяхната мечта. Добре, имаме и още един гост. Да, как ще казваш? Алекс. А кой си кръстен? Алекс Фъргюсън. Алекс Фъргюсън. А това е бащата ли? Добре. Така ли е на Алекс Фъргюсън? Така е, да. Той е кръстен на нашия велик менеджер, който 27 години успя да изгради империята в... Юнайтед е най-добрият отбор. Я пак кажи. Юнайтед е най-добрият отбор. Юнайтед е най-добрият отбор. Юнайтед е най-силният. Алекс Фъргюсън, който е изгради тази голяма империя в Манчестър Юнайтед. Вече 27 години беше треньор той. Създаде тази уникална дисциплина, създаде тази уникална магия, която сближи толкова милиони почитатели на Манчестър Юнайтед в света. И за което аз съм изключително благодарен. Имал съм честта 6 пъти да се срещна с него. Да, ще разкажа така за... Какъв човек е той, да разкажеш? Той е уникален човек, изключителна харизма. Не е много интересна случка, ще разкажа с него. Втория път мисля, че когато се среща с него, подарявам му от българския фен клуб един пакет с картата на България, който е бил always on the top, завинаги на върха Фърги. Той прие така много от сърце, веднага я прибра и аз не искам да ви споделя нещо, че в България, така като се раждат нашите деца, имаме така наша традиция да даваме имената на баби, на дядовци, на роднини. И той така много странно му погледна така с шотландската си физиономия. И какво искаш да ми кажеш? Аз искам да ви кажа, че моят син е кръстен специално на вас, може същото име. Показах му на снимка, той ми стисна така ръката. Аз викам се, надявам се след няколко години да бъде следващия сър Алекс на Манчестър Юнайтед. Той като пожелавам ти го от сърце. И имаше така в офиса си така артикули на Манчестър Юнайтед, куче да рафих ми казва, че това не така е, така че това вика за вашия син. И защо да казвам и колко съм се разчувствал, колко успокоително бих за това... Кажи. Тате, искам да ти кажа нещо. Кажи. Алекс Фъргюсън е най-добрият треньор. Да, правилно. Алекс Фъргюсън е най-добрият треньор. Ами сега като го няма, каза преди малко за една империя, която е изградена от Алекс Фъргюсън. Да. Една година вече го няма. Какво се случва с империята? Повечето всички на Моето мнение е, значи той гарантираше за Девик. Мой лично той се го изправя. Той го препоръча на собствениците. И те са били много повече от Челси и от Реал Мадрид. После победили мои папагалчета. Тук са тати да кажа нещо и после ти пак, като те попитат. И според мен
Дерек Мойс ми се дойде с него екип. Дерек Мойс ми каза... Искаше да си кара неговите идеи. За мен това си е лично мнение, без да не наслагам. Трябваше да го оставя поне лятото, да направи трансферната си политика, да прокара неговите идеи, вече ако не е успешно, тогава да го сменя човека, но просто вече в футбола е страшно много пари, интерес е вече и резултатите наистина са отчаяващи тази година, като Юнайтед направи, въпреки че закупихме и Мата, и Фелайни. Според мен трябва да се даде много голям шанс на момчетата от академията. Всички бяха с нощния мач, видяха за какво става въпрос, има 18-20 годишни момчета, които са родени с идеята Манчестър Юнайтед. Значи те са израснали в тази академия, те сърцето им е там. И за мен ми е много тъжно, когато ние ги продаваме или поддаваме, ги даваме на други клуби, те после ги купуват. За мен това е истината. Тоест, новият менеджер, който бъде, аз изключително много подкрепям в момента Райнинг да остане, както и неговия екип. Ники Бът, Пол Сколс, Фил Невил. Това са легендни хора, които са израснали и знаят цялата материя на Манчестър Юнайтед. Те знаят всичко в какво е Манчестър Юнайтед. И съм убеден, че те ще наложат тези момчета. Разбира се, да носят собственици и вече предпочитат да оставят Райан Гигс и неговия екип. И разбира се, се надяваме, че в новия сезон всичко ще бъде... Ще се върне вече тази империя. Да, най-вече като не играят в Евротурнирите, ще има възможност да се съсредоточат. Точно така, да. Само във вътрешното първенство и за купите на другите две купи, които се участват в Англия. И се надявам, че ще бъде окей в следващия сезон. Къде сбърка Дейвид Мойс според теб, като шеф на фен-клуба в България? Много се пише, че не е успял да... Да направи един отбор вътре в съблекаването, което е много важно с тия високо платени звезди. Да, значи според мен, сега съм статия постати, ще говорим за площадките с тебе. За мен първата грешка, която Дейвид Мойс направи, даже той първи в книгата си го пише, е, че трябваше да остави Майк Феллън и Рени Милисен. Това за мен беше основното, но той също сърмо го е препоръчал, нали, да ги остави. Но той сега човек си представи с моя екип, с моя хоракота съм работил в Евертън и Фърги, нали, в книгата казва, и в книгата Фърги казва, аз го казах, но не мога да му се бъркам вече, нали, в работата. Защото тези хора, те са специално Майк Феллън, той е 20 години, той е също бивши играч на Манчестър Юнайтед. И те знаят всички играчи, всеки един, как тренира, какво е неговото състояние, какво е... как подхожда той към всяка един матч. И те ги познават тези момчета. И първо според мен трябваше да ги остави тези треньорите, защото менеджерът си менеджер, той ги подрежда как да играе, той не ги тренира. Докато Майк Феллън и Рено, мислим, те са на тренировките, те казват така ще играеш, това ще направиш. Вече менеджерът само ги подрежда и казва тактиката и какво да направи. И това, че може би прекалено голям натиск, прекалено големи очаквания имаха към Дейвид Мойс. Нормално е, разбира се, клуб като Манчестър. Един Гвардиола, нали, отваряме скоби, не можа да постигне, то нямаше какво да постигне повече от предишния тренер на Байерн Мюнхен. Аз така много хора ме познах, защото така голям фен на Манчестър Юнайтед доста отдавна. Моето мнение е, че той не можа психически да издържи в такъв голям клуб. Точно така. Прекалено от това да иска, да. Успях така да гледам матча с Сандерланд, който беше полуфинала за Купата на Лигата. Когато камерата го даде при изпълнение на Дуспи, той не си вярваше. Той беше плах, неуверен. Докато срещният треньор го стал поет, той с южноамериканския си темперамент, викаше, надъхваше ги. Докато той беше, няма как ти да си стърклив и да предадеш положителна емоция на футболистите. Колкото и да са опитни срещу теб. Така, но аз ще направя какво е продиктуване, защото точно февруари месец, като паднахме от Олимпиакос 2-0 в Гърция, то се знае, че Дейвид Мойс ще бъде сменен. И може би след това вече той може би няма и... Той знае, че няма да бъде. Те пише на пресконференция, той говореше така служебно, той даже не се радваше на головите, така нямаше тази страст, може би защото човек е знаел, че ще бъде съдбата му предрешена и за това. Да. Така че въпреки всичко, аз исках все пак да остане той. Така най-малкото от човешка гледна точка, най-малкото от това, че Алекс Фергюсън е гарантирал за него. Просто винаги трябва да вярваме на него, защото той направи толкова много неща
за Манчестър Юнайтед и до последно трябваше да вярвам, но вече много стана натиска така. Имаше ли натиск от феновете, това ми е? Да, уникален натиск. Просто уникален натиск. Добре, че надявам се да не чело Дерек Мойс по форум и това всички фенове на Юнайтед, нали, които не го подкрепиха. Нали, за неговата работа, за неговото отношение. Но... Ами аз смятам, че може да приключим изминалия сезон. Бъдещето е прекрасно, както и Мило тази година. И Мило така бяха, да. Да, и Ювентус предни години, и Бари Мюнхен даже в годините. Като му колело да живе. Барселона, всичко се завърти, че те абсолютно. Аз се надявам. Какво е твоето мнение? Трябва ли да остане сегашния временен екип и да се търсят доказани специалисти? Абсолютно. Абсолютно. Аз също подкрепям моето мнение. Подкрепям Райги, сега си имал уникалната възможност два пъти да се срещна с него. Това е уникален човек. Уникална харизма. Той е израснал от 11 годишна възраст. Той знае какво е било Манчестър преди и какво е сега. Вярно, всеки ще каже, той няма опит като менеджер, няма, нали, тази позиция, нали, на този пост. Но феновете биха опростили, когато е да било примерно някакъв лек провал или нещо, защото той е легенда на матча, той е жива легенда. Ето на снощния матч, той влиза, уникални пасове, уникално позициониране. Той просто знае какво е Манчестър Юнайтед. За мен това е най-важното нещо. И съм убеден, че футболистите ще му повярват и ще играят заради него. Аз защо поделям твоето мнение и дано нашите началници да слушат от нас, ще им пуснем клипчето да го гледат. Абсолютно. Значи, така да обобщим, призива от България, оставете Рай Гикс и други гледки. Сколс, Бът, Невил. Уникална гледка е, когато ги дадат на скамейките, тези играчи, които са неразвали толкова години на терена, сега ръководят Манчестър Юнайтед. Уникална гледка. А колкото е на шега, Сколс пак мога да се върна след 3 години, нали? Ти видя да какво стана преди 2 години, какво стана. Върна се, изкарахме сезона. Добре, коментирахме доста за сегашното състояние на Манчестър Юнайтед. Искаме да се прехвърлим към фен-клуба, който ти оглавяваш. Разкажи, казал 4 години, колко членуват, къде могат хората да се запишат, защото има доста фенове на Манчестър Юнайтед, които може би не знаят, че има такъв сериозен фен-клуб, или са чели някъде, но са нямали смелостта да звънат, да кажат. Абсолютно да, има до този момент наистина. Фен-клубът на Манчестър Юнайтед тази година вече познава 4 години както съм официален фен-клуб и 5 години като съществуваш фен-клуб, нали, в България. Много трудно получихме това признаване. Трябваше 2 години изключително да бъдем сериозни. Тоест, Юнайтед, за да бъдем признати, трябваше да изпълним определени условия. Едно от тях е да сме определена бройка membership. Тоест, с официален съпортер. Тоест, си платил членския внос към Манчестър Юнайтед. И според тази бройка, първата година изпълнихме, но те да видят дали сме сериозни, казаха, ще видим втората, дали сте сериозни, тогава ще имате признаване. Втората се увеличихме бройката и на 17 юли ни дадоха това официално признаване. В интересен са, на 20 пъти ми се обаждаха и ме питаха дали заради Бербатов правя фен-клуба, защото той, когато подписа договор с Манчестър Юнайтед, тогава така тръгна идеята да сме официален фен-клуб. И знаеш кое е най-странното? Нали, в България, аз това за мен беше наистина абсолютен парадокс. Когато той подписа, аз казах, сега ще разбиви мен. Ние двама събрахме бройките, казвам ти го честно. В момента, когато той напусна Манчестър Юнайтед, ми станахме двама повече. Ето за това, може би, докато съм жив, няма да съм нямал обяснение. За мен това е стимул българин да играе в любимия отбор, всеки да се надъха, да отиде да го види, да се докосне, да се срещне с него, което сме го правили много пъти. И тази година наистина ни е рекорда като бройка, 202 официални съпортери, т.е. платили членския мост към България и към Англия. Надявам се следващата година да бъдем още повече, тъй като изключително много привилегии получаваме това, че не сме официални. Т.е. както ти отново сезон ще бъдеш официален член, както си говорихме предварителния разговор, ти ще имаш гарантиран билети за всички домакински мачове на Манчестър Юнайтед на нормални цени. Той е цените, които са за всички фенове. Само да ще споделя, че най-скъпият билет, който за нас в фенкова е 49 паунда. Няма значение в кой матч, зависи къде ще ни слагат. Защото така, няма дама, сега сигурно срещу Ливърпул ще е по-скъп. По-скъп е на черно.
но ти ги имаш гарантиран като си официален съпортер. Тази година някакви по 18 гарантирани билети за всички случаи на Манчестър Юнайтед. Тоест, който си редовен член, той ще отиде на матч. Колко българи ходят на домакински матчове? Ми различно, най-вече са, нали, хората отиват за голямата четворка. Нали, всеки иска да види Ливърпул, Челси, Арсенал. Но искам да ви кажа, че тези матчи са изключително голямо напрежение. Много е голяма разлика да го гледаш на живо и да го гледаш на телевизора, си бил на матч с Ливърпул. Няма такова напрежение. Просто самите футболисти то се вижда на стадиона. Голямо напрежение. Докато с отборите от втората половина, някакси по-спокойно играят Юнайтед, тогава се получава по-така кисел футбол и по-така атмосфера. Да, и голове, разбира се. До сега над 300 човека са фен клуба са ходили на мачове, нали, чрез българския фен клуб. Вие ли ги организирате? Те всеки самостоятелно? Ни помагаме, но тази година ще започнем и като организираме това. Нали, говорихме така с туристически фирми, използваме техните лицензи, за да може да нямаме проблеми с пътуване като организация, като всичко, но той път е ясен. Всеки иска да се срещне с футболистите, отиваме на Карингтън, когато отиваме официално от българския премпо, пуска се писмо нали, до менеджера или там до управата, срещаме се с тях. Колко дни е най-дискурзия, така да разкажеш? Отива се, каже, матча е в събота или в неделя, колко дни, къде се ходи? С кой се срещат, защото това ще е доста интересно. Да, значи ти, зрителите, аз по принцип, нали, когато искам да направя тази пътека, съм бил по една седмица. Нали, да видим кой е транспорт ходи до Карингтън, кое е най-изгодното, нали, които хотелите са най-достъпни за нашите, все пак, нали, това се струва средства, нали, за да отидеш. Но примерно за 4 дена е най-добре. Тоест, три нощувки 4 дена, което ти включва гледане на мачовете, за официалните членове говорим, гледаме мачовете на резервите без пари, посещение на музея на половин цена, среща с ръководството на Манчестър Юнайтед, треньори, менеджери и среща с футболисти, нали, посещение на музея и разбира се посещение на матча. И на следващия ден, нали, има ден, нали, така свободен за шопинг, нали, за пазаруване. За живите, да вземем подача. Разбира се, задължително. И на следващия ден, потъл, нормално, за да види всичко така, нали, с така събрани нормални средства, е три нощувки 4 дена. В Манчестър Юнайтед. Сега, който има възможност, нали, може да остава и повече. Аз съм хотел два пъти по един път 10 дена, два пъти по една седмица, да мога да се срещам с всички, да се представя и на охраната на Карингтън и на ръководството. Той да знае, че българския фен клуб диша, той съществува. И аз съм много щастлив от това нещо, те как не знаят за това, че нашата социална политика на фен клуба е много добре развита. Тоест, ние от името на Манчестър Юнайтед, разбира се, по никакъв начин не провокираме хората да стават фенове. Ти или го чувстваш тук или не. Е нашата социална политика, която ние цяло сме се съсредоточили към деца лишени от родителски грижи и деца в детски градини. При две години на официалната пресконференция, която беше за всички представители, за всички председатели на фенклубовете в цял свят, бяха събрали в една огромна зала над Олд Трафорд. Значи най-големият проблем на всичките фенклубове са билетите за гостуване. Понеже те отпускат повече, мисля, че около 2200 билета и там с приоритет всички отиват season tickets. Да. Много трудно и също нямаме гарантирани билети за гостуване. Много е трудно. Много е трудно и те искат по какъв начин да имат повече, нали, с привилегии, защото всеки иска да отиди, нали, да види лондонските стадиони и въобще има някакъв, където гостуват на други места. Атмосферата също е различна. Обещаваме, ще им гарантираме тук на стадион Василевски, като се спамат с нашите грандове. Ще има един от да, всичко, да. За всичките, да. Абсолютно. Фехолата, цял свят. Азар, който така се казваше председател на всички фенклубове, който отговаря за структурата на Манчестър Юнайтед. Така човек казва, като това не ни го очакваме, защото всички, всяка една дейност, като ни правим, ние пращаме там. Тоест, било то детска площадка, било то футболен турнир, като един отчет, нали, какво прави българския фенклуб в България, по какъв начин популяризира марката Юнайтед. И така изведнъж, както си говоря за билетите, казва, добре, вие всички искате билети, но какво искам да дам, например, българския фенклуб? Какво прави, дава поне една видеостена всичките наши бесъща. И аз всички се обърнах към нас, почнаха да ни бляскат. Защото това беше изключително голямо признание. За което аз съм адски много щастлив и благодаря на абсолютно всички приятели, на всички наши партньори, на всички момчета и момичета, които помагат фенклуба на Манчестър Юнайтед в България да се развива с тази социална политика.
за което аз съм адски щастлив и това ни дава стимул да продължаваме напред, да се развиваме и да правим още повече. Каза да продължавате, разкажи сега в Търново ще имате тази седмица един футболен турнир детски. Да, той е пети юбилеен за деца, лишени от родителски грижи. Близо 170 деца от 9 дома от цяла България ще присъстват на стадиона на град Кирфарево, където го провеждаме. Понеже пети юбилеен, искам ползвам мерята да благодарим на фонда за социална закрива, които спечелихме първият така проект и отпуснаха 5000 лева, за да може този турнир да бъде децата се чувстват наистина като футболни звезди. Тоест осигурен хотел, храна, закуска, обяд, вечеря, следобедна закуска, музикално-артистични програми, за да може те да се чувстват като наистина истински футболисти и най-вече тези деца също имат място в нашето общество. Тоест, аз винаги съм казвал, музиката и спорта е възпитание, поне също се работи като диджей. Спорта ги учи на дисциплина, на колективизъм, на отношение към живота и въобще към абсолютно всичко. И нашия турнир, това послание ни го правим към тези деца. Те са изключително горе, те живеят за този турнир. Аз ти казвам, ако дойдеш в петък на самото откриване, преди да го откриваме, те ви нашата пътата до година ще има. Това е всяка година. Тоест, не е минало турнира, те живеят да. Добре, аз искам да попитам от страна на Българска асоциация по мини футбол. Да. Голмайстор ще има ли, ще бъде ли излъчен на този турнир? Да, ще бъде излъчен и в трети категории. Децата от 7 до 13 години, от 14 до 18 и от момичета, защото и момичета също играе в турнира. Добре, аз искам да се ангажирам като вице-президент на Българска асоциация по мини футбол. Един от, за най-малките ще договориме, който стане голмайстор. Ние ще поемем разноските да отиде до Олд Трафорд. Много ти благодаря. Това ще бъде казано още на самото откриване. Няма проблеми. Чудесно. Окей, тогава споемем нашия ангажимент в Енкуба, ние да му направим мембършипа. Защото то, ако не е мембър, няма как да отидем на матч. Няма как да заявим билета. То вече даже билети няма. Те са в мембършип карта. Там ти вкарват кода. Тоест да спре тази черна спекулация с билети. Да, да. Така че ние ще направим, че е голмайстора, ние ще му поемем официалното членство и вече с партньорството с вас ще го направим, ще ги заведем момчето до Олд Трафорд. Това ще бъде казано още в петък на откриването. Те така да има голмайстор, да има стил да правят голови. Чудесно, за което може да се наръката и ти благодаря за това. Значи ние имаме така, както всички знаят, традиция, затова ще помогнем също на тези деца. Всеки голмайстор от различните градове, различни лиги в България пътува за стоя в Уембли. Беше малко по-на север, на Олд Трафорд. На Олд Трафорд, да. Да се докосна тази магия. Аз имах възможността, 2002 година бях на Юнайтед срещу Олимпиакос, 4-0, незабравимо. Сещам, нека и това детенция и той да досети. До който мач ще се разберем и ще го заведем най-сен живот и здраве, когато започне новия сезон. Абсолютно. И ще го отидем заедно и аз се, да, заедно имам желание да дойда. Заедно ще го направим. Да. И много се радвам, че вече пета година този турнир съществува. Наистина покавам абсолютно всички приятели, партньори, не само фенове, да заповядат на стадиона на Кирфарево на 9-10-11 месец, сега това е петък, събота, неделя. Да се докоснат до децата, просто да видят наживо каква е дейността на фенклубът на Манчестър Юнайтед България и най-вече да зарадват тези деца, защото от тях социалният контакт е много по-добър, отколкото материалният. Аз се убедих за тези години. Те се радват така да докосна да се поговорят с теб, да се споделят проблемите, ти да му обърнеш внимание. Това просто е чудесно. Предстои ни сега в София да изградим следващата пета поредна детска площадка в детски градини. Много е важно, тези ще ни питат защо в детска градина. Аз казвам така, че децата още малки, от 4-5 годишни, трябва да се направи послание за тях, те да излязат и да спортуват. По-малко да стоят на лаптопите и на таблетите. Защото когато има то място, къде да спортува, той трябва да се изразходи тази енергия. И когато има възпитател, който да им организира турнири, който да ги учи как се играе в футбол, от коя страна топката, силите, тактики, той няма да мисли толкова много време за лаптопи. И градили сме 4 детски площадки до сега. В Пазарджик, Пловдив, Димитровград и Велико Търново. Предстои сега в София, като нашата мечта на момчетата от фенклуба е на управителни съвети на всички, които са с нас, е да направим 50 такива в цяла България. В детски градини,
за да може телечето е 13 на 7. Достатъчно. А, и бето на футбол да започнат да започнат. Малко, да. И даже аз много съм щастлив, защото вече в Пловдив и в Пазарджик самите детски градини в градовете се организират на тези площадки първенства. И уник, гледате, е уникално просто. И ние сме много щастливи, защото ние по някакъв начин с нашите приятели и партньори допринасяме развитието на тези деца като спортисти, като възпитание. И то казваш ми някакъв път, някаква насока, да може той да се развива и да бъде полезен гражданин в нашата държава. Ами, аз няма какво да кажа повече. Трябва да го аплодираме този човек и неговата организация, че прави такива невероятни неща и жестове за децата. И ще продължаваме да ги правиме. Да, като казахме децата, я да го включим на някъде сега. Той не мога да обърне внимание и се разсърди. Няма да седиш тук, Алекс. Алекс? Това, когато те питаме, ти спортуваш ли сега на твоята площадка, където играеш в детската градина? Да. Ай, но тук, за може да се чуваш. За може да се чуваш, си сега тук, да, не? Си не може да учи. Обърни сега, ето сега, че те зададат въпроси и ти трябва да отговориш. Кажи сега, кажи ми сега, спортуваш ли? Да. Футбол, нали? Да. Каква позиция играеш? Супер. Супер нападател? Да. Вкарваш голове, нали? Да. Вам пет ще станеш по-добър. Дали? Ще станеш добър футболист? Да. В чужбина разбрахме от отбор си в България? Юнайтед. И в България Юнайтед и в чужбина Юнайтед. Така ли? От българските отбори на кой? Цеси, Алески, такива има ли? Не, ето. Алекс Фергюсън. И знаете ли, Манчестър Юнайтед? Това е. Да, не е Тафен. Не е Тафен, фен, нали? Да. Браво, моето момче. Те, в коя група се е тази? Калина Малина. Горно Раковица пита ли? Да. Там нали дербито? Да. Бобче Генчев? Да. Аз човек? Да, той ще бъде на детския турнир. Илян Киряков ще бъде, Бончо Генчев, Пламен Гетов, Колю Велков, Илян Киряков, Трифон Иванов. Всички са потвърдили, ще бъдат на децата. Аз не се разсъзвам, ако ти да играя. Добре, тати. Ходи ли си на Олдърфуд? Да. Кой мач гледа? Юнайтед. С Вулверхемптън. И колко ги бихме? Много ли? Да. Колко? Много вкараха гол. Ето Мидълин. Добре. Сега, тук е една чудесна книга. Да, която ми е специален подарък от мене и от моите приятели от Сиелът. Това са уникални приятели. А може ли да ги поканим на тези хора да разкажат? Една красива дама при нас. Тук. Какво татко? Не искам. Добре. Хълсити. Смошно. И ги губихме. Хълсити загубиха. Да, тата. Тя са най-добрите слабаци. Три на един, нали? Да. Еми са слабаци. Добър отбор. Добре, разкажи нещо за книга. Първо тази книга искам да ти я подаря лично от мене и от приятелите от Сиела, който е специално за тебе подарък. Благодаря много. Да се чест така и за вниманието, което обърна за нас и за... Вече ти си вече и наш член на Фенхова. Нали, приятелите от Сиела спечелиха търг, в който да вземат правата на... Нали, се сещаш ти колко, каква борба е това да спечелиш правата за да издадеш такава личност като Алекс Фергюсън на България. То е преведено на български език, за което аз сърдечно ми благодаря. Книгата изключително много така разказва за историята на Алекс Фергюсън, както е бил малък, като приключи кариерата. Има изключително много интересни неща, които ние до сега няма как да сме ги знаели. Той е бил един добър футболист, нали? Той е бил много добър футболист, може да. Може би много добър футболист. Кой е отгрета те? Уей Руни. Ти на кой приличаш? На Уей Руни. А тази с кой футболист има снимка? С Райан Гиггс. А кой направи на Деми Глобите? Пашинага. А, така. Добре, благодаря ти, тати. Благодаря ти за участието. Тати, какво е това отпред? Емблема. Емблема Юнайтед. Новата емблема на Юнайтед, да. Имали са много интересни неща, случки нали, с Дейвид Бекъм, с Рой Кин, как е успял той да изгради тази империя, как е спечелил съблекалнята. Изключително много книга и аз за мен, всеки истински фен на Юнайтед просто трябва да притежава, както каза един мой приятел Диан Златанов, който ни е координатор във Велико Търно. Това е библия, която всеки един фен на Манчестър Юнайтед в България трябва да притежава тази книга. Разбира се, благодарение на нашите приятели от Сиела. И те са ни вече така партньори, те ще присъстват също на турнира, много книги ще раздадат на децата.
Аз съм много щастлив за тях, защото те приеха идеята на фенклуба да си правят колкото се може по-хубави неща за децата, те са бъдещето на България. Така че аз искам да ви покажа тази книга, препоръчвам ви на абсолютно всички. Къде мога да си? Могат всяка една книжарница вече да си купят, могат и от официалния фенклуб на Манчестър Юнайтед. Манчестър Юнайтед, никой да го купи. Има една всякъде. Всеки, който има желание, винаги може да се обърне и към нас, и към издателното цяло, и на всяка книжарница, за да може да се притежават. Сега те направиха много друга инициатива. 50 книги от тези ще пътуват до сър Алекс лично, който ще ги подпиши. Аз съм много щастлив, защото той се съгласи да подпише, най-вече защото фенклуб на Манчестър Юнайтед в България. Средствата те ще бъдат голяма част дарена за нашата кауза, за нашата програма за щастливи детски игри, за да може да изградим още детски площадки, да дарадаме още повече децата в неравностойно положение, лишението на родителски грижи. Така че съвсем скоро 50 книги ще летят до Фърги, който ще ги разпише и те ще бъдат продавани на съвсем различна цена. А може ли Фърги да го кажа тук и да пише? Точно това се мъчихме да направим, но пиари казаха, че то няма такава практика, нещо и така трябва да отиде цял свят. Ако ни го поканем тук да позвали, след малко. Толкова не дойде тук в България да види най-красивите жени, няма. Убеден съм, че ще му хареса. Ни технопова програма бяхме ще готвили, защото принципно така беше се съгласил. Даже утре трябваше да бъдем вече. Утре трябваше да бъдем в България. Не, не искам пак, благодаря ти. И така че в съвсем скоро време ще има 50 книги с автографа на Алекс Фъргюсън и те ще бъдат продавани на търг, като част от средствата ще отидат за фенклубът на Манчестър Юнайтед за неговата социална политика. Имате ли практика фенклуба така да каните легенди от близкото или далечното минало в България? Сега, когато получихме признаването на петата година, то от следващата година вече ще имаме право. Но в момента без никакъв проблем можем да поканим Алекс Тепни, Мики Томас, Луф Магинес, Стюарт Пиърсън, Норман Лапцайт. Нали, имена, които нали, са били от 70-80 години, да. Които не са чак толкова популярни нали, в момента в България. С много, нали, не казваме да, на 100%. Да, в телевизията. Да, в момента. Но следващата година със сигурност се надявам. Ми ти кажеш, ще говорим пред баба. Я поздрави баба ти. Поздрави баба. Баба. Кажи поздравявам те. Поздравявам те, баба. Баба! Да, татък, тя вече те чу. И мисля, че следващата година, когато станем на 5 години, вече не имаме право да каним някого. Така че стискайте пояс за следващата година, може би Фърги да дойде, стига да е жив и здрав, или някой от първия отбор на Манчестър Юнайтед ще ни гостува в България за някакви дни. Шмайкъл е достатъчно. Той идва в България. И Петър Шмайкъл ни срещнах ми. Гари Палистър идваха в България, но успяхме да се срещнем с тях. Беше уникално. И наистина, ще го позовавам абсолютно всеки един фен, среща с тези хора. Но това всичко се случва, защото не сме официален фен. Тате! Тате! Кажи тате. Ами не са вафли. После ще ми дадеш. А вафличка Юнайтед ли? Добре. Вафличка Юнайтед ли? Да. Добре, благодаря. Тате, после ще отидем. Благодаря ти. И е десерт, който направи филма хубав. Искаш ли да спееш химна на Манчестър Юнайтед? Заедно с мен. Да. Готов ли си? Айде за финал да чуваме химна на Манчестър Юнайтед. 4. Glory, Man United! Glory, Man United! Glory, Man United! And let's go, Manchi! Go! Браво, тате! Благодаря ви! Това беше един страхотен завършък на нашето предаване. Специални благодарности на нашите гости. Успех на Юнайтед, както и на социалната програма, която е много важна, на фенклуба на Манчестър Юнайтед. Разбира се, другата седмица очаквайте така да отразим подобаващо турнира, който ще бъде разбира се, в град Кенефарево. И само да допълня, нали, всеки един, който иска да бъде официален член на Манчестър Юнайтед в България, да се започне с цялата тази магия. От 1 юни започва подновяването на членството. В нашия сайт united.bg има абсолютно всяка информация за всички, които искат да бъдат нови членове. И разбира се, използвам официални членове, те ще започнат тази магия United. Благодаря за поканата. Много благодаря и пожелавам тази година 200, другата година по това време 2000 членове.
Ще се радвам много. Малко знам, че вече беше 203-я, за което ти благодаря. Да, за вниманието. Аз благодаря за подаръка. Това вече няма да прочета. Убедя съм, много бързо ще я прочеш. Аз два пъти я прочетам вече. Лека вечер и останете с програмата на Близо. Утре, не забравяйте, 4 мача от IT шампионата. Лека вечер. Може ли да ви дадат да бъдат? Не спръкна вече.